намира се матчове, случва се това, ето, виждате, отказа се един матч от Боливия, което не се случи много често. Успяхме да направим матч също силен съперник, така че за мотивация може да се говори. Първо, те са професионални футболисти, второ, това е национална група. Това ли беше най-удачен вариант, Шахтьор Донецк? Моля? Ти щеш ли да намериш по-добър? Да ми ето, отговарям. Добре. Моята работа съм си я свършил. Какво искате да видите този път от футболистите след серията от матчове, за които сме си говорили не веднъж и два пъти? Не мога да кажа, че серия от матчове сме играли слабо, а когато трябва не побеждаваме, просто и не се класираме. Така иначе трудно губиме. За нещастие загубихме тежко от Кипър и резонна загуба от Италия, така иначе. Предишни квалификации беше също. Така че искам да виждам, че идват с настроение да играят за националния отбор и естествено да дигат начин и стила на игра, за да може да разчитаме на класиране за европейско. Продължавате ли да работите по програмата с контролите и по какъв начин футболния съюз ще си търси правата за тази провалена проверка с Боливия? Значи ние сме така иначе си търсим правата и от менеджера, който така иначе аз не го познавам лично. Той е контактувал с международния отдел и сме писали до ФИФА вече за някаква санкция за асоциацията на Боливия. Така иначе до година, знаете, март месец играме силна контрола в Полша и търсиме. От сега до 2012 сме писали до всички асоциации, така че се надявам след жребия на някои страни да сме удобни съперници, говори от силните държави, защото всичко не е само финансите. Така иначе контролите се избират и тези, особено големите отбори, които могат да избират, срещу съперници да играят, които са подходящи или близки до бъдещи техни съперници. Беше афиширана предстояща среща на ръководството с момчетата от отбора. Стана ли за кога ще тази среща? Значи, както знаете, аз мисля да направя между Боливия и Малта. Сега пак може би ще я направи, но не е много сигурно, защото повече ги няма. Виждате, Бербато го няма, Мартин го няма, другите болни, дано всички да са здрави. Ако можем ще направим ни неделя или понеделник, ако не преди нова година на коледното партия.